И какво става, хора? Аз съм Бол Петров и както сте разбрали от заглавието на това видео, днес ще си говорим за видеото, заради което са ме подигравали адски много. Видеото, което беше на път да ме откаже от това да снимам видеа, и видеото, което развали много мои социални контакти в 34-то училище. Това е предишното училище, в което учих, така че нека първо да изгледате видеото. Няма да кажа коя карта искам. Така, готови ли сте? Ето го! Майна! Yes! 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 Майна кара! Yes! Yes! Майна! Yes! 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 Майна! Майна! Yes! Това исках, хора! Точно това исках, Майнер! Yes! Yes! Не, Майнер! Не! Успокой! Yes! Майнер! Yes! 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 Да! Да! Майнера! Майнера! Yes! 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 Майнера! Ура, Майнера! Да! Yes! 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 Точно това исках, хора! Точно това исках! Имам майнер! Имам майнер! Най-накрая имам майнер, хора! Имам майнер! Ето го! Ето го! Ето го майнера! Ето го! О, не ли! Най-накрая пърнах и аз да ги тупам легендари картите! Yes! Майнер! Най-накрая! Е, след като изгледахте видеото, не знам какво мислите за него. Бил съм малък, както виждате. Даже не знам защо съм го качил, но видеото, както виждате, е изпълнено с много емоция. Бях много щастлив, че ми се е паднал майнера. Бях в голяма еуфория. Наистина полудях точно ето тук. Направо полудях от кеф. Много се бях изкефил за самия майнер. И видеото, без да се замисля, че някой може да ме е баба даже, го бях качил в YouTube. Вие все още може да го намерите цялото видео. Ще оставя едно линкче долу в описанието, опа, на това видео. Ще може да го гледате абсолютно цялото, от началото до края, а не само изрязъка, който ви бях предоставил в това видео. И на следващия ден в Даскал си спомням, че това видео беше обект на подигравки. Много хора го гледаха, много хора ми се подиграваха. И да, приех го зле, но не беше толкова... Не беше нещо уникално за мен, докато мина лятото и аз вече влезнах в гимназията, т.е. бях 8-ми клас. Седми клас, какво си е останал в старото Даскал, нали си е останал? Но в 8-ми клас някак си излезна новината, че съм снимал видеа в YouTube и някак си достигна това до хората от моето училище, достигна точно това видео за майнера и беше качено в групата на випуска, между другото. И на мен ми стана много кофти тогава, защото аз си бях казал, че гимназията е един нов старт за мене, едно ново място, започвам на чисто, белият лист е пред мен и изведнъж октомври месец, 15 дни са минали откакто е почнал Даскалото и това видео е по-популярно от имената на госпожите. В смисъл, разбирате ме, повечето хора знаеха за това видео, отколкото знаеха имената на госпожите, които ни преподаваха. И също беше малко кофти. Между другото, моя клас не ме е баваха особено, не се подиграха, по-скоро от съседните, но това няма никакво значение. Имало е адски много ебавки за видеата, които съм качвал, но вече, като съм на 18, разбрах, че всъщност да снимам видеа е нещо, което винаги ме е кефило. И това видео и ебавките покрай него бяха една от най-големите причини аз като цяло да спра да снимам видеа. Така че, моят съвет, който ще ви дам е, не се отказвайте от това, което правите и което ви кефи, разбира се.
Като станах вече на 18, както видите, пак почнах да снимам видеа и то доста редовно. И осъзнах, че не трябва да ми пука за това, което мислят другите за моите видеа. Не трябва да ми пука за това, което говорят за мене. Даже е доста по-добре да бъде говорено за мене, отколкото да не бъде говорено. Така че всеки хейт в момента аз го приемам доста добре. Не, да, не се кефя, обаче всеки път си казвам, като имам хейт, ей, той е гледал мое видео, а не аз негово. Той е гледал мое съдържание и той е писал под мой видео коментар, а не аз да съм отишъл при него. Така че той е допринесъл за мой YouTube канал. Няма значение по позитивен или по негативен начин. Той все пак допринася за развитието на мой YouTube канал. Относно видеото на Clash Royale, никога няма бъде изтрито от мой YouTube канал. Това е видео, с което в момента се гордея. Видео, с което малко или много съм придобил популярност и съм възбудил емоция у хората, която ги карат те да говорят за мен и да реагират на това видео. Да, без да съм имал като малък плана да провокирам нещо в хората, съм го направил. Така че в момента се чувствам доста добре от този факт. И даже го качих и видеото в TikTok, без да ми пука особено много. Да, това, което се опитах да ви кажа с цялото видео е, че не трябва да ви пука амаграм за това, което мислят хората за вас. Разбира се, в граница на нормалното, не може да излезнеш гол и да си развяваш на работа насам натам. Говоря в границите на нормалното. И другото нещо, което искам да кажа за видеата, е, че дори да бъдете подигравани, че правите видеа, което е доста често срещано, между другото, не знам защо хората се подиграват на другите, които снимат видеа. Няма от какво да се притеснявате, аз вече съм приел това, че ще има и хейтери, но като малък наистина се сблъсках с доста голяма доза хейт. И между другото, това е нещо, което не съм говорил в този YouTube канал, но сега ще го засегна. YouTube беше пространството, в което най-много ме обидаха, че съм дебел. Аз като малък бях с наднормално тегло, може да гледате трансформационното ми видео. Пак ще сложа линк долу в описанието. И тогава, между другото, бях стигнал до адски силна депресия, която ме накара да отслабна за 6 месеца с 30 кг. Може би трансформацията абсолютно legit е това, което казвам в нея. И главно заради коментарите в YouTube, аз реших, че трябва да отслабна и да, отслабнах наистина много, не беше добре положението, но както и да е, преживял съм го, т.е. честно, ако трябва да бъда честен, това видео си ме докара и до една депресия, която на никой, на абсолютно никой не пожелавам. Не в частност това видео, всички видеа, всички коментари, които се изсипваха под мой YouTube канал, ме накараха да стигна до ниво почти на анорексия. Тъй че, да, ако и вас така ви хлебят, по-добре не обръщайте внимание. Аз съм обърнал внимание като малък и всъщност в сегашното ми положение това е отразило доста голямо влияние, защото съм убеден, че имам по-добра физика от 99,9% от хейтерите на моя канал. Не, че съм много ден, но съм убеден, че имам по-добра физика от тях. Така че, ето че от хейта излиза и нещо позитивно. Та, надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, може да оставите по един лайк, да се абонирате за мой YouTube канал и ще се видиме в следващото видео. Предлагайте нови идеи за видеа, на които да говоря така пред камерата, да не са влогове и чао!